Телевизия съгласие. В тази телевизия ние си правим каквото си искаме. Добър вечер на всички, които ни гледат. Уважаеми приятели, очевидно вече става традиция да започваме с малка музикална интродукция. Това, което чухте, убеден съм, младите няма как да познаят тази песен, но тя беше изключително немодерна, изключително задължителна преди 10 ноември. И текстът е показателен. Комунистите родината изграждат, комсомолците след тях строят, пионери, чакани славен труд. Какъв е повода за днешната ни среща? Ще успее ли постоянната комисия, оглавявана от Димчо Дешев, говоря за постоянната комисия култура и още нещо към Общинския съвет, да построи комунизъм в областта на културата? Тоест да претвори в дела лозунга от всеки му според способностите, на всеки му според потребностите. И тъй като това няма да е последната серия от този сериал, т.е. не е само втора, очакват и други такива, темичката сега ще бъде що за начин на употреба е зала КТ Попова. Уважаеми приятели, в публичното пространство остава някакси забулено онова нещо, което конкретизира правилата как се ползва зала КТ Попова. Всички знаем, че тя е на община Плевен. Никой обаче не знае колко струва тя на община Плевен, т.е. на нас, данъкоплатците. Тук интересното е за безплатното ползване, така наречено безплатно, на зала КТ Попова на определени, забележете, на определени институции. По какъв критерий Богу, аз не знам. И би ми било не само на мен интересно, мисля, че и на много гражданите на Плевен, кои са критериите, кой как определя на кого е давано безплатно, защото, както знаем, безплатни обяди няма. Както е казала Маргарет Тачър, безплатен е само обяда сиренето в капана за мишки. Всички знаем, че в Плевен има 3 зали. Тази на драматичния театър, зала Емил Димитров на читалище Съгласие и зала КТ Попова, която е на общината. В този смисъл облагодетелствани под една или друга форма са две от тях. Тотално, не само необлагодетелствена, тотално отрязана от всяко финансиране и оставена само на бюджетното такова, е залата Емил Димитров на читалище Съгласие. В този смисъл, ако не се намери някаква ясна принципна позиция за издръжката на тези зали, то не е далече времето, в което ние няма да може да издържаме зала Емил Димитров, защото сме оставени да се самофинансираме от всякъде. И отоплителния сезон, този последния, ние трябваше да отделим около 25 000 евро. Издръжката на тази зала е изключително голяма и когато по никакъв начин не се приемат наши предложения за съвместно ползване, тук искам да бъдем малко по-конкретни, ние сме предлагали както договора с театър. Определена бройка пъти общината да ползва нашата зала, срещу което, примерно, да бъдем заредени с гориво или да влиза някаква сума за издръжка на залата. Тук интересното е така чисто комунистическото, е, че видиш ли, вие взимате наеми. Ние от съгласие имаме предвид. Ма и театъра взима наеми. В зала КТ Попова няма ли наеми или ако няма, защо няма наеми. В този смисъл пред нас в съгласие има алтернативи. Тази зала, ако ще се продължава така да не се подчертава, че тя е нужна единствено и само на съгласие, ние твърдим, че е точно обратното. Тази зала е нужна на Плевен. То тогава нямаме алтернативи. Ние трябва да помислим с оглед на това да издържаме тези 4200 квадратни метра разгъната площ. Ние трябва да търсим друга алтернатива. Тоест, нека бъдат така добри дамите и господата, другарките и другарите от постоянната комисия, култура и още нещо. Просто излезте и кажете, тази зала си е нужна само на вас, тя на Плевен не е необходима. И за да се върна в началото за така песничката, която е "Комунистите родината изграждат", как точно да стане, как вижда постоянната комисия, да взимаме от тези, които могат, от тези, които създават обществени блага, за да даваме на тези, които не могат. По-голям комунизъм от това, здраве му кажи. На финала искам да кажа под секрет на
дамите и господата, другарките и другарите от Постоянната комисия по култура и още нещо, че няма да успеят да построят комунизъм по една простичка причина. И Чичко Ленин не е успял. Хористите родината изграждат, волците след тях вървят. Юнери, юнери, легионери, славен път ви чака, весел, трудов